Надявам се да ми повярваш, че всичко, което ще ти кажа, е за мен самата истина. Ще ти кажа аз какво съм усетил, аз какво съм почувствал. Виждал съм старица, която сяда на леглото ми, която ми говори, аз си казвам, нищо не разбирам. Отворих очи и видях едно обесено момиченце на закачалката срещу мен. Вярвате ли в съдбата? Вярвате ли, че всичко, което ни се случва е предначертано и всеки от нас има мисия, тук, на Земята? А вярвате ли в чудесата? Вярвате ли, че има неща, които нямат обяснение? Или сме надарени с богато въображение, което понякога обича да ни плаши? Приказки за безсънна нощ. Епизод 10. Чудатата картина. Героят в тази история се казва Антони. Познавам го отдавна. Всички в квартала го наричахме Боксера. Сега е възприел прозвището си като фамилия – Антони Боксеров. Някой може да каже, че съм превъртял играта. Всеки може да мисли каквото си иска. Аз знам, че съм един щастлив човек с всичко, което съм поискал, съм постигнал. И ти първа, нали, ще постигам. Тренирал е бойни спортове, участвал е в реклами, дори и във филми. Към края скъса съвежето. Със сигурност долу е грош. Тим това да казвам. Ще има кокале, не кокале, направо. На всяка крачка пека такива черепи долу. От няколко години има успешен бизнес – браснарски салон. А любовта му към царска България се усеща в интериора на мястото. Преди време сбъдна една от мечтите си – да се срещне с Симеон Сакскобургготски. Но Антони е човек, който не се спира на едно място. Винаги търси нещо ново, различно. Понякога тези негови търсения са неочаквани. Надявам се да ми повярваш, че всичко, което ще ти кажа, е за мен самата истина. Ще ти кажа аз какво съм усетил, аз какво съм почувствал. Антони подреди изложба във Варненска галерия. Той рисува, с изненада си помислих тогава. Оказва се, че още началната му учителка, която е била художничка, е открила в него талант. Но с времето той потиска тази страст. Но тя си остава там някъде. И така, когато намира професията си браснар, търсенията му отиват в друга посока. Спомня си за хубавите неща от миналото. Сред тях и рисуването. И започнах да рисувам големи платна с акрил. Като първоначално исках да се нарисувам за мол офис една голяма картина, която да ми краси голямата стена. Нарисувах я, всеки, който я погледна, каза, и аз искам така, и аз искам така. Съвсем елементарна зебра, но много артистична. Се носи в Англия в някой, така изглеждаше, ако сложиш един диван с една възглавница от зебра, така си го представих и така го направих. Без много да мисля. Така идва вдъхновението и се стига до изложбата с 15 живописни платна. Рисува повечето от тях за един месец. Открива експозицията на именния си ден. В пълна зала и с желание да продължава да рисува. Когато започва да работи по следващата изложба, преживява нещо, което ще бележи животът на Антони завинаги. Аз исках да нарисувам Исус Христос и коне. Изложбата да я кръстя идва в слава или нещо подобно, което е второто пришествие, както се появява на бял кон. Антони ходи на уроци, защото не е рисувал с молив, но е нетърпелив. Иска нещата да стават бързо и затова избира да работи с въглен. Така може да нарисува картина за 1-2 часа, нещо импулсивно. Идеята му е да покаже поне 10 платна с образа на Исус Христос. Първата картина му се получава и започва втората. Гледам от една картинка на Исус Христос, харесах си лицето му, така доста, който е на кръста, който венеца му е пробил веждата и гледа към небесата, така леко с обърнати очи. Супер се получава. В момента, в който започвам да се мокря, защото аз обичам да мокря въглена, стана изключително тъмна. Изгубиха му се очите, разтече му се венеца. В началото беше така доста добре тръгнала и в един момент всичко се прецака. Викам, какво да правя? Намокрих една кухненска хартия в браснарницата и започнах да я мия.
Само че се оказва, че отдолу дет съм натискал повече на образа, явно се е запечатал и контура, дори и сенките. И в момента, в който я поизмих, направих няколко крачки назад и като я видях, аз не можах да повярвам какво нещо се е случило, защото аз по този начин не мога да рисувам. Аз такива сенки не мога да направя. И видях я, викам, край, това е картината, тя е готова. Тя е просто готова. Обаче най-интересното при нея е, че на нея изчезна венец. Той имаше венец, изчезна му и брадата. И затова я кръстих Младия, защото реално, измивайки я, аз видях Младия Исус. И тук стигаме до причината Антони да бъде в този подкаст. Ще чуете неща, които героят ни не е разкривал пред никого, освен пред някои роднини и приятели. Картината е впечатляваща, но животът продължава. Снима я и я качва в профила си в социалните мрежи. Някъде след месец Антони отваря да прочете някакъв коментар. И нещата се променят. Аз позирам на картината и виждам как зад рамото ми виждам един образ, който е така доста демоничен, който е точно образуван в лявото му ухо и се едно му шепне в ухото. Приказката продължава след секунди. Напомням ви да се абонирате за нашия канал в YouTube, да харесате страницата ни във Facebook и да ни слушате в Spotify. А защо не и трите? А в коментар може да си кажете мнението за епизода или да ни предложите друга интересна история, по която да работим. От много малък страдам от... Те после го диагностираха, имам документ, който се казва разстройство на съня. Аз винаги съм се притеснял да говоря за тези неща, защото хората да не си казват, той е скъв, на какви дроги е бил, на такива неща. Някои от вас ще погледнат скептично на тази част от историята на Антони Боксеров. Други може да не спят спокойно, след като я чуят. Но само си го представете. Заспали сте дълбоко, но нещо ви събужда. Отваряте очи и виждате... Сенки, няма мога да определиш пола, те са сенки, които се въртят в кръг в стаята ти. И първия започва да се издига към тавана и последният ти подава ръка. Или това. Събуждам се към 2 часа, при което отварям очи и виждам един голям черен плъх, който виси от ръката ми. Е така държа, виси от ръката. При което аз започвам да си удрям ръката по стената, за да убия плъха. Тази история от казармата и е последната му вечер в нея. Всички чуват крясъците на Антони. Резултатът е счупена ръка и диагноза – разстройство на съня. Тя от военна болница във Варна изследване и за наркотици, за да се уверят, че не е бил под някакво влияние. Антони сам казва, вероятно е спал върху ръката си и тя е изтръпнала, но съзнанието му е предало друго. Аз имам сънищата, нормални сънища, като всеки човек може. Но при мен има нещо по-различно, като аз лягайки, примерно в 1-2 часа в тия часове, се събуждам с едно от присъствие. Все едно някой те събужда без да бута, без да ти говори, ти просто знаеш, че имаш присъствие. Отваряш очи и в тия около 10 секунди виждаш неща, които не би трябвало да виждаш. Може би аз си го обяснявам така, че очите ми се отварят по-рано от мозъка ми. Мозъка ми е още някъде. В пълно съзнание съм. Даже мога да кажа, че съзнанието ми е толкова обострено, не съм в някакви парализи и някакви неща, ами съм с пълния си ум. Лесно можеш да загубиш ума си при нещо подобно, а когато си още невръстно дете е още по-страшно. Виждал съм старици, която сяда на леглото ми, която ми говори, аз казвам, нищо не разбирам. Тя ме цели с нещо, аз се дърпам. 10 секунди. Толкова трае този ужас и образите се изпаряват. Най-тежки са били тези епизоди в тинейджърските му години. Продължават и до днес, но вече са по-различни. Но много пъти виждам, представи си като паяжина от енергия. Отварям се очите и виждам една паяжина, която по нея върви някаква. При няколко година видях пък едно кълбо, което е като птиците как правят различни форми във въздуха заедно. Е такова нещо из цялата местя. Още се стряскам, още ми е интересно
но никога аз съм си позволявал да говоря. Кажете ми, защото това са много години, да разбера за какво става въпрос. Нищо, никаква информация. Виждал съм в стаята ми как избиват букви от стените, като филмите. Буквите стават такива, като светещи, изгасват, нали? Но нито мога да ги прочета, нито мога да разбера нещо. Малки човечета са се разхождали из къщи. Виждал съм как минават през коридора, как седи ме гледа. Едно от най-стряскащите неща, нали, беше чупването на ръката ми, но имам едно друго, което отворих очи и видях едно обесено момиченце на закачалката срещу мен. Това нещо, такова сърцебиение ме докара, че аз се събудих, едва се успокоих, обадих се на един мой приятел да ходим по на кафе, за да мога малко да вляза в час. Хората, надарени с богато въображение, може да създават необикновени неща в творчески план. Антони е от тях. Има богата фантазия и е креативен. Но тези толкова реални образи, които вижда през нощта, са неговото проклятие. Когато едно нещо се повтаря толкова десетилетия, започваш да свикваш с него. Така става и с Антони. Вече не се впечатлява толкова от нощните ужаси. Сетих се за една история, която е от преди 30 години. Когато баща ми е ходил на Божи гроб, е взел фотоапаратче с него, слава Богу. Помолил е някой да го снима, докато са моли на гроба. Снимките са тук. Подготвил съм ги. След това отива на кораба, на вахта и му свършва смяната. И баща ми решава да нарисува едно кръгче с една зорула, две очи и да напише примерно Петър е дебел. Нещо да се избазика, защото колегата му е бил пълен, нещо такова, нямам представа. Само че в момента, в който тръгва да го прави, по негово обяснение, изпада в някакво състояние, кръка му започва сам да рисува. И баща ми нарисува Исус Христос на кръста по начин, по който е направен в сенки. И винаги, когато съм разказвал тази история на някой, окей, да не. Само че като му покажа снимката и като види, там вече разбира, че баща ми не може да рисува. Или поне никой не се е опитвал да рисува. Пък какво говорим с кръка си? Баща ми се върна от път, показа ни снимката на семейството, отидехме на църква, подари снимката на църквата, тя от 30 години е там. И аз тогава за първи път видях, че има нещо по-висше, защото виждам от баща ми, от разказа, но той не би си позволил да ме излъжи такова нещо. И от тогава аз от малък, винаги като съм се молил, вече знам, че има нещо, което е по-такова. За мен това е най-ясният спомен за да съм вярваш. Тогава, съм бил на 7-8 години, когато за първи път видях чрез баща ми, че има Бог. Време е да се върнем към картината. Това чудато произведение на изкуството, което се появява, някои биха казали случайно. Но дали? Антони ми разказва историята за баща си, защото намира връзка между това, което е станало на кораба преди толкова години и сътворяването на картината Младия Исус. Но бяхме стигнали до момента, в който Антони вижда демона, шепнещ в ухото на Спасителя. Веднага пита своите последователи в социалните мрежи дали виждат нещо необичайно в картината и коментарите не закъсняват. Тук имаше неща, които примерно 15 човека виждат точно определен образ. Нали? Точно го описват. Като се загледах, на тази картина има демон, има второ лице, което е под него, което е с съвсем друга светлина. Значи, най-интересното, че през телефон, през камера се виждат. Наживо не чак толкова, но аз затова карам хората, които да я видят, да се пуснат камерата, защото там излизат. Нямам представа защо. Има образ, който е съвсем по-светъл, на много възрастен човек все едно. Нещо, което най-много стресна, е това, че видях, има го тялото на Исус Христос, който е с позата от кръста, но зад него няма кръст. Той е в позата, има глава, има крака, има колена, има всичко. Само че нещо на това рамо има като си едно крило, нали? Така си го обясних аз. Това нещо вече тотално, сега си представим молитви, Библия, защото чете Библията, тамян си паля в ателието и си казах, може би нещо се е случило там. На картината Антони вижда и пламъци, в момента, в който из цяла България бушуват страшни пожари. Но възможно ли е всичко това да е просто въображение? Внушение, че виждаме нещо, плод на развинтената фантазия на нашия герой. Вие сте тези, които ще решите. Но има нещо важно, което трябва да знаете за Антони. Малко преди да нарисува Младия Исус, той се изповядва.
Осъзнава, че няма как да моли Бог за прошка, ако той самият не е простил. Това го кара да потърси баща си, с когото не са си говорили от 20 години. Мъж, към когото се обръщал по име, а не с татко. Човек, към когото е таил яд и болка. Взех телефона, приперейки на терасата, казах на жена да не се притесни, защото бях малко развълнуван, обясних се какво става въпрос. Тя ме прегърна, каза ми гордея се с теб, защото тя много добре знае моя характер, знае аз колко съм и му писах. Писах му, така и така, искам да ми простиш първо ти, аз съм ти простил и да знаеш, че имаш все още син в мое лице. От разговора с Антони забелязвам, че отговаря на някои от въпросите и с мисълта, че хората може да си помислят, че се е взел много насериозно. Едва ли не, че общува с Бог. Държи да уточни, че разказва историята си така, както я е преживял. Казва ми, че хората вече не вярват в чудеса. Така е, мисля си аз. Все пак живеем в технологичен и рационален свят, в който място за чудеса няма. Питам го, кой е истински Антони Боксеров? За мен няма нищо случайно, че съм израснал в гетото. Че съм минал през бойни спортове. Учил съм в едни от училища, които имало проблеми. Бил съм на улицата, имал съм ситуации, в които са ми вадили нож, опирали са ми пистолет в главата, разбивали са ми бутилка в лицето. Минал през всички тези гадости и в същото време се умях да запазя себе си като добър човек, като добър баща. И чувствам се точно като овцата, която се е отделила като малка и те първа се връща в стадото, където е самата истина. Представя си бъдеще, в което продължава да рисува картини, щастлив с съпругата и детето си. Постигнал всичко, за което е мечтал. Макар и с необикновени сънища, които продължават да го преследват и до днес. А картината? Не мисли да я продава, но ще я показва на хората, защото вярва, че тя е необикновена. Чудата. И сега е време и аз да ви попитам. Какво виждате на нея? Лека нощ и сладки сънища. Абонирайте се за канала на Приказки за безсънна нощ в YouTube, слушайте ни в Spotify и харесете страницата ни във Facebook. Намерете ни в TikTok. Не забравяйте и да оставите своя коментар за видеото. Обратната връзка е важна за нас.